Здравейте, приятели, здравейте на всички, които сте с поредният епизод на MLM тренинги с мен Красимир Галбачев. Изключително ми е приятно да бъдем заедно. Привет на всички! В днешният епизод на MLM тренинги ще отговорим на въпроса: мога ли да изкарвам 2000 лева на месец в третия си месец след моя старт в мрежовия маркетинг? Мога ли, когато аз стартирам в мрежовия маркетинг, в бизнеса, на третия месец след моя старт да изкарвам по 2000 лева на месец, всеки месец? Истината е, че да, човек може да изкарва тези пари. Хипотетично, статистически и математически това е възможно. Даже в нашия екип има хора, които са го направили това ниво, са го постигнали точно за 3 месеца. Да изкарват по 2000 лева на месец. Но искам да ви обърна фокуса и погледа върху нещо друго и нещо различно, тъй като имах наскоро разговор, където моя позната ме пита точно този въпрос. Добре, аз ако стартирам, искам на третия месец да изкарвам 2000, възможно ли е да го направя и какъв процент вероятност има да го направя? Сега аз директно ви казах, че не знам какъв процент вероятност има да го направя, защото това се зависи от нея като човек. Да, някои го правят, други не го правят, но искам нещо съвсем различно да ви покажа в това видео и в разговора, който имах с тази жена. Тя работи в счетоводна кантора, не знам точно дали е счетоводител или не, в счетоводна фирма работи. И казах: добре, каква заплата взимаш в момента? И тя ми каза 1500 лева. Окей, 4 години е учила висше образование. 2 или 3 години е имала стаж, специализация и не знам си какво, за да си позволи лукса да взима 1500 лева. След 4 години висше образование и 2 години там стаж, специализация и 2 или 3 години, т.е. ти 6-7 години си учил и си се специализирал в професия, която ти позволява след тези 6-7 години да взимаш 1500 лева на месец, обаче искаш тук, при нас в бизнеса, като стартираш, с обученията, които има, на третия месец да взимаш 2000. Питам аз, поради каква причина? Това за мен е човек, който повечето хора искат да взимат тези пари, ако може утре, ако може вчера, но не искат да изучат материята на бизнеса. Всички искат иначе. Няма човек, който да питате да не иска да се развива. Няма такъв. Всички искат, но не искат да изучат материята на бизнес. И казах: добре, проблем ли е ако третия месец не изкарваш 2000 и ги изкарваш в края на първата година? Проблем ли е ако ги изкарваш за 2 години? Мисъл, има ли някакъв проблем? И ще ви кажа защо и го казах. Защото ако такъв човек стартира в бизнеса, аз много добре знам какво ще стане. На третия месец, ако тя не взима тези пари, на четвъртия моментално ще се откаже. И ще се започне другия филм. Индустрията не става, бизнеса в България не работи, продуктите са скъпи, аз съм в малък град, в малко село, в малък там махала, квартал или така нататък, което е абсолютно ограничаващо като вярвания. Няма никакво значение нито къде живееш, нито кой познаваш, нито до каква степен имаш навици и умения. Въпросът е: какво желание имаш да изучиш същността на бизнеса, да научиш нови знания, да придобиеш нови умения, които да ти позволят някой ден, не знам кога, да изкарваш по 2, 3, 5 хиляди, 10 хиляди лева на месец? Те не стават така нещата. Хоп и айде! Тези пари ще дойдат на база човека, в който се превръщаш. Но това е период от време, който отнема някакво време този период. То не става е така. И поради тази причина в този разговор иска да го споделя с вас в това видео, защото много хора залагат една такава бомба за себе си, бомба с закъснител, която цъка, таймера върти наобратно, цък, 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 цък. И в момента, в който изтъкат тези 3 месеца и човек не взима 2000, си казва: бизнеса не работи, той не става, екипа си еди си какво. Търсят са винаги външни оправдания и външни фактори, защо бизнеса не се случва при нас и защо не работи. Така че
Казвам ви го не поради друга причина, защото не мисля, че е проблем, ако човек взима допълнителен доход, 2-3 хиляди лева на месец в края на първата година, на втората, на третата година. Извинявай, докато учите висшето си образование за професията, която практикувахте, колко ви плащаха? Колко ви плащаха на месец, докато учехте висшето си образование? Или вие плащахте? Семестри, обучения, учебници и всякакви такива неща. Частни уроци, те, които са ходили, примерно да речем, някакви допълнителни неща. Защо искаме тук така да се случат нещата? Така че, за мен е по-важният фокус е човек да има един поглед напред, като нещо, което да гради в бъдещето. Друг пример ще ви дам, аз може би съм ви го казвал в други видеа, с един приятел, който ми казваше: добре, до твоето ниво лидер на организация, на мене, откакто почнах да правя бизнеса като бизнес, ми отне 2 години. До това ниво, което ми носеше 2500, около 3000 лева на месец. И един приятел си говорим в Кърджали, той ми вика: Дари, ама ако аз стартирам, пускаш да ми кажеш, че ми отнеме 2 години да стигна до това ниво. И аз му задавам въпрос: пич, какво прави в последните 2 години? И какъв ти е резултата сега? Защото следващите 2 години ще мина толкова бързо, колкото сега времето не спира. То времето така или иначе минава. Въпросът е какво ти правиш днес, за да имаш резултата утре. Дали ще спиш, дали ще ядеш, ще мрънкаш, ще гледаш сериали, ще се разхождаш, ще мързелуваш или каквото искаш прави. Времето ще мине, то минава. Въпросът е къде инвестираш това време, което минава. Така че, за мен е по-важното е човек да осъзнае, да разбере, че това е процес на самоизграждане. Ти да самоизградиш себе си като лидер, като личност, като човек за пример, с различни навици, умения, знания, начин на мислене, които да ти позволят да придобиеш дохода, който искаш. А не да залагаме бомба с закъснител. Ако в първия си месец не съм младши менеджер, едва ли не, нали, няма да правя повече този бизнес. По-добре не стартирай. Ти още от сега си залагаш един огромен капан, в който ако не станеш на първия месец младши менеджер или на третия не изкарваш тези пари, този капан штраква и край. Ти си даваш някакъв супер кратък срок за голям доход, който искаш да постигнеш, ма на база на какво? На какви умения имаш, за да го постигнеш? Този доход за тия 3 месеца. Какви знания си натрупал през това време, за да го постигнеш? Какъв опит имаш? Каква практика си направил? Какви действия си правил? За да искаш да го имаш на третия месец. Така че, за мен е по-важният фокус е човек да се фокусира върху себе си. Да променя начина си на мислене, гледната точка на нещата, да променя действията си, да ги анализира, правейки действия да ги анализира, това, което не е дало резултат, да не го прави, да започне да прави нови неща, да работи в тясна връзка с човека, който вече има този доход, който ти искаш да имаш. Защото има вече някой, който е минал по пътя и може да ти покаже наготово какво и как да направиш. Да, от теб зависи да го направиш. Да, ти ще си минеш по твоя път. Но пак казвам, ако не изкарваш 2000 на третия месец, а ги изкарваш в края на първата, втората или третата година, какъв е проблема, бе, хора? Какъв е проблема? Говориме за ежемесечен доход. Така че, естествено, всеки си знае, естествено, всеки е прав за себе си. Аз просто искам да ви споделя тези разсъждения, защото наистина е важно за мен, особено хората, които стартират в нашия екип, те да знаят още от самото начало, ние им поставяме всичко като на шведска маса и аз директно им казвам на хората още преди да стартират. Ако ти не се обучаваш, забрави да постигнеш какъвто и да било успех. Няма шанс. Не може да искаш да научиш испански за 3 месеца, ама да не искаш да ходиш на уроци. Не може да искаш да се научиш да плуваш или да играеш тенис за 1 месец, но да не искаш да ходиш на тренировки, защото те мързи или защото си уморен. Или защото имаш някакви битовизми на главата. При нас е същото. Вярвам, че това видео ще ви е ценно и полезно. Ще се радвам да споделите и своето мнение. Може да се абонирате за канала, да ударите един лайк, да споделите това видео, напишете коментар.
Така ми помагате страшно много и на мен, на алгоритъма, за това да достигне видеото до повече хора. Благодаря ви за което. Накрая ще завърша с моя любим девиз. Бори се за това, което искаш, за да може един ден да кажеш: исках и имам. Успех! Може да се абонирате за моя YouTube канал, а ако натиснете и камбанката, ще получавате известие, когато кача ново видео. Всяка седмица очаквайте нови видеа за MLM бизнеса, начина на мислене, личностното развитие и успеха.